стана наводнение, реката се устреми върху онази къща, но не можеше да я поклати, защото тя беше основана на канара. А който слуша и не изпълнява, прилича на човек, който е построил къщата на земя без основа, върху която се устреми ръката и тя веднага рухна. Що рухнат повечето вярващи? Щото слушат, но какво? Не изпълняват. Значи, слушаш, идваш на църква, слушаш неща. Ходиш. Пееш песни. Още си на кота 0, казахме в сряда. Какво значи това? Ти още не си и почнал да строиш. Защото трябва да изпълниш това, което Господ иска. Не само да го чуеш, а и да го изпълниш.